Тази нощ ще ви запозная с една млада група. Тя е само на една година. Българска, откровено българска, много българска. Затова се казва и българи. Музикантите са вече тук в студиото. Ще има приятни изненади в рамките на времето до 3 след полунощ, така че не заспивайте, не унивайте, идват красиви, светли, хубави празници. А сега да кажа добре дошли и на гостите тук в студиото. Това са Николай Иванов и Бисер Кирков от група Българи. Добре дошли сте, здравейте. Добър вечер. Здравейте, добре заварили. Часове ви делят от премиерата на дебютния албум на младата, все още крехка на възраст група Българи. Тоест днес, след около няма и 24 часа, далеч по-малко, 20 на часа, премиера среща на живо с публика. Да. Е по-важното. Искам да кажа така и също хората, които не са ни чули още, ще имат шанс. Почитателите на български рок знаят Драгомир Драганов. Той беше в група Епизод, в група Българи, но в група Българи има още един бивш член на група Епизод. Това е Христо Гюшарков, ударни. Гостите тук в студиото са Николай Иванов, който е фронтмена на групата, основният вокалист, и Бисер Кирков, който е басист. Да. Непотребен. Слушаме в изпълнение на най-младата българска рок група Българи. Bezcelność i jest i kordos, vremena krótkie.
Значи Саймън и Драго имат основна заслуга. Саймън съм аз, защото Това всички ме познават от детство, ми е музикалния Ти си известен като Саймън. Да, точно така. По навик си му викам Саймън. Да. Така, те двамата са основно текстописците в групата. Разбрах вече, че има и балада, поне една. 4 балади. Да, Само, че... От 12 песни, добре, това е сериозно присъствие. Да. Как се казва песента? Значи песента се казва Момиче. Да. Слушаме Момиче в изпълнение на група Българи. Утринта се пробужда с нежни лъчи и звездите вече ги няма. Ти си тука до мен с прекрасни очи и с теб се прегръщаме двама. Животът ми с теб не е както преди, тъмно сив, старомоден и скучен. Ти си мое момиче, жена и мечти, ти си всичко, което обичам. С тебе света мога да извървя и в мрак, и в студ. Мое момиче, знам, ще има сълзи в нашите очи, но щастлив съм с теб, мое момиче. Този свят светлината блести за нас, тъмнината назад ще остане. Ти си моя любима и моят живот, и не искам да мисля за други. Сърцата усещат, че с теб сме едно, и в сълзи, в скръб и в вечност. Но макар и различни, по пътя вървим, път един, не две половини.